продължаваме теста за фертилност и очакваме люпане. Така, тук имаме Игор и първа млада на Пукало. Тук имаме Виктор. Къде имаме Пукалото? Ето. Така. Тук имаме Тимур, първо яйце. Тук имаме Тимур, второ яйце. Ето. Тук имаме Вова, първо яйце. Ето. Тук имаме Путин, първо яйце. Къде е напукал Путин? Да, ето. И това са. Така. Тези. Я ще ги осветим. Игор. Се люпи скоро. Давид и синята. Първо яйце. Първо яйце. Ето, движи се. Живо е. Туска. Туза. Рано е още. Но е добре. Тимур. Трето яйце. Ето го мърдават. Супер. Игор. Пето яйце. Рано му е тук, или е прекратило, или му е рано. Не става ясно. Дом бомбон. Първо яйце. И Давид и петнистата. Трето яйце. Това е положението.
ирландско едно име. И то ще се изгуби.